Забележете, нито една грешка в атаката на Монтана и само една блокада на съперника. Да, може би ефективността в атаката на Монтана не е чак толкова впечатляваща с 54%, но пък ефективността със сигурност е доста внушителна, защото тя е 50. Четири точки за Бруно Рубо от началото на двубоя, 5 за Самуил Вълчинов. 7 за Якопо Масари в Хевър. Ето го кой е героя. То отново е италянец в късното на Джулио Саби. Но много добре. Останалите волейболисти компенсират липсата на Саби и аут на Кристиян Димитров. За такъв претендират волейболистите на Монтана, но има докосване до блокадата. Блокадата на Фахри, който за своите 187 см пипа доста сериозно като височина на блокадата. $320, за да бъдем коректни, което е само 2 см по-ниско от тези на Самуил Вълчинов, който е висок 15 см повече. Това поне са данните, с които разполагаме. Фахри, много от атаката на Фахри. Рано Хевър повежда и във втория гейм. 4-1 за тигрите. Определено Фахри не дава на своя отбор това, което даваше до момента през сезона. Само една успешна атака за него в първата част. Не започва много по-добре и втората. Но пък силен Бруно Рубо, особено на блокада. С 3 точки. Тодор Алексиев. Доскоро се бореше за каузата на Хевър на полето, сега вече извън него. Хевър, който неизменно е част от финалите във волейболното първенство в последните 5 години. И съперника винаги е добре познат. Актуалният шампион. Ето това е играта на Фахри. Да търси блокаута. Да, той е много силен, когато получи бърза топка от Любомир Гонцев, но това не може да се случва винаги. Тръгна за контратака Фахри, но по-скоро залага съперника. Валчък. Лоша преценка на Самуил Вълчинов според претенциите на Хевър. Топката е дадена в полето. От Монтана са абсолютно убедени, че топката е аут. Проверка за топка вътре вън. Това ще е отиграване с една ръка от Теодор Селпаров, ако топката е в полето. Не, по-скоро е аут. Вижте къде е левия крак на Самуил Вълчинов, извън полето. Номер 1. Някъде до него пада топката. Едно. Единственият шанс топката да е за Хевър, ако е закачила крака на Самуил Вълчинов преди пода. Едва ли е допуснал такава грешка Вълчинов. Тим Исрайт. Точка за Монтана. Да, точката е за Монтана. Разбира се, най-добрите съдии могат да допуснат грешка. Както, например, сега грешка допуска Кристиян Валчък.
5 аса и 3 грешки за Хебър в първия гейм. Блокада срещу Самуил Вълчинов. От другата страна директни точки от начален удар всъщност е в единствено число, една точка плюс 3 грешки. Тоест с равен брой грешки Хебър има 5 пъти повече асове от съперника. Но разбира се, началният удар не е само до това да запишеш ас. Всъщност да пратиш разпределителя в четвъртия метър може да е достатъчно добра работа. Много височина в тази атака на Яко Масари, а и срещу Любомир Гонцев. 185 см за Гонцев. За сравнение от Теодор Салпаров е 187. Блокада и срещу Валчев. Силен матч за Яко Масари. Прекъсване за отбора на Монтана. Без Джулио Саби, без Николай Къртев и без Петър Каракашев, неволно ударен на тренировка от Тодор Вълчев. Хебър се справя достатъчно добре. Много алфа сервиса на Кристиян Димитров, но разликата е 3. Монтана отново допуска в началото на частта Хебър да се откъсне. И ако отбора постепенно се подобряваше в рамките на първия гейм, така ли ще бъде и във втория. Мартин Кръстев. Яко Масари продължава да играе на нивото, което предимно гледахме в дебютния му сезон в Хебър. Не чак толкова през миналия. Много мощна атака от Самуил Вълчинов. Удари в главата Кристиян Димитров. Разбира се, му се извини. Мощен вик от Алберто Джулиани. И за него пишат в Италия, че се оглежда за нов отбор. Знаем, че медиите в Италия каква информация, а Хебър има не кой знае каква да е предина от 5 точки във втория гейм. Тежка топка за Валчак. Все пак Монтана печели. Призна Любомир Гонцев вината за не до там прецизното си подаване. Индонезиец, поляк и бразилец на първа линия за Монтана. Не най-често срещаната комбинация, никога срещана в Европа.
Но и днес Монтана не може да извлече максимум от своя сервис. За сметка на това пък втория начален удар за Хебър, този гейм, който пада много близо до линията. Ас на Розалин Пенчев. С подобен сервис Хебър може да сипе всеки съперник в България. Смяна за отбора на Монтана. Излиза номер 17, в игра номер 6, Георги Елчев. Георги Елчинов вместо Самуил Вълчинов, за да стабилизира доколкото е възможно посрещането на Монтана. Няма нужда от това. При всички положения Самуил Вълчинов ще се завърне на първа линия, когато се стигне до там, което ще бъде след следващия сайд-аут на Монтана. А сега надеждате се, че това ще е съвсем скоро. Ето това е работата на Елчинов. Елчинов се обърна към Даниел Пеев, чакайки да бъде сменен сякаш, но решението ще бъде друго. Наведнъж три промени от Даниел Пеев. Стефан Озунов, Любослав Симеонов и Самуил Вълчинов на полето. Трима нападатели на първа линия. С може би най-силния волейболист в България, когато влиза от квадрата, Любослав Симеонов. Бивш създател на Хебър е Любослав Симеонов. Спомняме си някои феноменални негови изяви в плейофни двубой, дори срещу Левски в четвъртфиналите по миналия сезон, влизайки като втората опция от диагонала. Дистрибуцията пък ще идва от ръцете на Стефан Озунов. Грешка на Фахри. Добро посещане на Ивайло Лалов, което дава шанс за отиграване с Мартин Кръстев. Две от три в атака за Кръстев. Грешка и за него от сервис. Няма как. Хебър не вкарва, т.е. Монтана не вкарва сервиса в разиграване. Така брейк точка няма да бъде записана абсолютно никога. А Монтана се нуждае
поне от 6 към момента. Стефан Узунов комбинира с Фахри от втора линия. Може би дори нямаше и блокада тук. Благослав Симеонов. Стефан Узунов е на първа линия. Розалин Пенчев също. И подаването отива за Розалин Пенчев. Тактически перфектно конфигурирана атака от Хебър. Престъпване на Виктор Йосифов. Всички заедно! Аут и на Вълчинов. Само от последните си 5 сервиса Монтана надвиши общия брой грешки от начален удар за целия първи гейм. Прекъсване за отбора на Монтана. Тайм-аут Пев. Побил от 5. Пак на 6. Айде, сега бърз. Още по-комфортен втори гейм за Хебър. Връщаме се на първия. Там Тигрите поведоха с 8-4. Тук имаше аванс от 9-5, т.е. още преди 10-та точка. И в двете части Хебър дърпа достатъчно сериозно на своя опонент. Бруно Рубо не стига, че трябваше и да посреща, но и филето му попречи. Великолепно отиграване от Баранович. Аут на Християн Димитров. Даден е блок на Фахри и той си признава. Но импровизацията на Баранович свърши своята работа. Ице. Това някой да му обясни, да. Ама кажете му на човек. С Фахри и Стефан Узунов на първа линия. Ситуацията точно срещу тим като Хебър е много неприятна. Зелен картон за Фахри, макар че той сякаш не го видя. Димитър Калчев няма да повиши чак толкова сериозно ръста на блокадата, но може би това е смяна. Смисъл за третия гейм. В момента без трима от своите титуляри е Монтана. Диагонал разпределител и единия посрещач. И даде ли е точката за Хебър? 22-14. 22-14. Значи не си е дал. И кой е на сервис? – 22-14 трябва да е коректният резултат. Проблемът е, че в съдийската система е записано 15-21.
Защото първоначално следите дадоха аут. Не гледайте това табло, което виждате на масата. В системата, компютърната система е записано 21 на 15. Ама как да върнат 14? И сервис, който Бруно Рубо трябва да изпълнява. Но бразилският център ще почака, за да се върне на втора линия. Тук не знам защо стана така. Да, но то ме пита само за това, за смяната. Малко на смяната. Дори емблемата на ЦСКА е замесена в битката между Монтана и Хебър. История сега. Любопитно, защото точно в този момент Даниел Пеев и Теодор Сапаров разговаряха. Каян Калинков и Тодор Христов анализират всяка една ситуация от двубоя, мислено в своята глава. Правиха го преди началото на матча. Тя ако е точка за Хебър, ще отиде до 66 на сервис. Виждате изписан пък на графиката на колегите от Circle Media и баланса на двата отбора до момента през сезона. 2 на 2 за Монтана. Това е сина на Ивайло Лалов. И 4 на 0 за Хебър. И разбира се неговата половинка. Ама то ми дава лунги само за смяната да върна все едно. Хебър води с 8. Хебър е на път да поведе 2 на 0. Хубаво е, че диктора ни подсказва и за матч, който предстои следващата събота между Монтана и Идея. Също много двубой, който се очаква много интересен. Това е поинт за Монтана, тази точка няма. И сега трябва да дадеш точка за Хебър. Това е сайт поинт за Хебър. Още не е изчистена грешката, беше отнета И сега точката на Монтана, сега вече беше записана 22-та на Хебър. Така. И зеления картон се види си или не? Да, зеления. Окей, се види си 22-14 сайт. Сега вече лиската система е актуализирана. Бруно Рубо си остава на първа линия. Баранович си остава на сервис. Хебър води с 8. Любослав Симеонов, може би първата му точка в атака. Разкъсана двойна блокада Симеонов. Всички още малко подкрепата за залост. Аут на Розалин Пенчев. Опита прекалено остър диагонал. Браво! Този път проблеми за Розалин Пенчев. Баранович не е на първа линия, не може да скача на блокада, което много добре усетено от волейболистите на Монтана. Мартин Кръстев. But please concentrate. The tourist first is set. The first start good in the next set. Okay? Още проблеми за Пенчев. Димитър Калчев, първата атака на Калчев в днешния ден. Може би ще има и втора. Не успя Мартин Кръстев да се справи с топка, с която трябваше да го стори. И вместо 18 на 22 потенциално с контратака на Монтана,
Всичко личи, че Хебър ще спечели и този гейм. Не, че Монтана ще да е фаворит да го вземе при 18-22, но вече Хебър ще да е под сериозно напрежение. Защото разликата в един момент беше 8, падна на потенциални 4, а сега обратно на 7. Много силен удар за Хебър беше да вземе Розалин Пенчев. Блокаут на Димитър Калчев, подаване от Стефан Озунов, чиято прилика с Тодор Неделев е упоръчително сериозна и сега ще видите и в близък план. Стефан Озунов. Остър флот сервис в Розалин Пенчев отиде той. Усетиха волейболистите на Монтана проблемите на Пенчев в последните няколко разигравания. Ще атакува ли Симеонов? Той винаги рискува, когато има такава възможност. Масари, контратака. Край ли е това на гейма? Да, пуснат топка от Якоб Масари. 25-18. По-убедителен втори гейм за Хебър в сравнение с първия, но отново имаше етап от частта, в която Монтана показа зъби и понавакса част от своето изоставане. Въпросът е, че тима на Даниел Пеев позволява това изоставане много рано и в първата и във втората част. Как ще бъде